Батенце, има и приготовление за тегави гадняри, които са тук за вашето изтребление. При положение, че представям това криво поколение, съм с учтиво обращение към твоето мило обкръжение. Аз съм силно елементце, със силно въображение, разбивам гилдия меркатилна с болно римово умение. Боята ми на стената се е изхъбила, съм лирическа бомба, само ми пълни фитила. В рапа съм с големи възможности като Годзила. Оставям рапъри изгърбени като Камила. Задава се ви кружка, стреляме ви с пушка. Търкам устата на критика с люта чушка. Мислите ми са като каучука, огъващи, печеш се на пясъци, които са потъващи. Кажи ми кой е по-понай, само по-полека дай, защото в днешно време вече всеки стана дупетай. Аз съм хай, ти си хай, в крайна сметка няма край. В рапа съм дълбоко и съм верен като самурай. Дружба е търдака, докази, че не и люлин. Пробуждаме рапа, 4 МС-та супер груби. Събрали сме се луди глави да чупим думи. Нови сме, нешлифовани изумруди. Всеки един от нас е отличаваща се кула. Защитаваме територията си като акула. Не правим рап за кос, хапче или ампула, а правим рап, с който принижаваме висула. Разцепваче номер 3, защото да остане underground, брат.